Очаквайте след рекламите. Здравейте, вие сте с Зловещо, а аз съм Венета Знайкова и днес мой гост е Лоби Михайлов. Здравейте, вие сте с Зловещо, а аз съм Венета Знайкова и днес мой гост е Лоби Михайлов, с когото ще разговаряме за футбол и разбира се още нещо. Здравейте, господин Михайлов. Здравей, Венета. Между другото, нали цяло лято щеш да ходиш само по Бански? Ви пък направо от вратата направо ме хванахте за дуспата. Вижте, дали ви да искате да ви стана любовница или по-точно, кажете ми точно, коя ви е любовница точно? Айде без глупости, Венета. Дошъл съм, много добре знаеш, също ти може да не знаеш, но съм дошъл да си говорим за сериозни неща. А не, кой ми е любовница, коя ще ми стане любовница, кога ми е била любовница, ти ще ми станеш любовница, има ли съм любовница. Добре, сега ще ви питам, но ще ви задам първия зловещ въпрос. Той е следния, господин Михайлов. Защо вие не се разбирате с Камата? Ами, не се разбираме с Камата, защото общуваме просто на различни езици. Че не може да намерите някакъв общ език. Камата владее говоримо поне 7 езика, доколкото знаем. Той не владее, Венета, той псува на 7 езика, а аз владея само един, но го владея до съвършенство. Уверявам ти. Да. Български ли? Не, езика на тялото. Как така? Е така. Значи това е, така ли? Добре. А певицата Вреслава, тя бил ли сте любовница с нея? Айде, Венета, моля те да говорим за сериозни неща. В момента, в случая, говорим за чисто изкуство. Неща, от които ти си твърде далече. Не разбираш и... И какво беше това? Нещо падеджо, това, което видяхме? Защото това беше една многотия от движение. Не, това не беше падюдо, това беше опа дюдьо. Най-новата футболна загрявка, за която ти едва ли ще си запозната. Това е нещо в световен мащаб. От FIFA, от GIFA, от FIFA ни наредиха. И така, общо взето, това са неща, които са далече от теб. Да. Вие значи сега сте решили да наложите танците във футбола, така ли? Да има нещо ново? Така искам веднага ти задам въпроса. Защо не? На английски е why not? Защо според вас наричат Реал Мадрид белия балет? Защото играят красиво. Веднага ти казвам не, това са абсолютни глупости. Защото правят хореографски тренировъчни лагери, на които футболистите им разучават стъпки от класически балети. До сега са ставали Реал Мадрид, говорим, не знам дали спомням за отбора, който... Спомням си всичко, да. Не знам колко е капацитетът ти. До сега са ставали шампиони благодарение на такива балетни образци, като Жизел, Лебедово езеро, Да. Кармен. Затова ние от БСФС КФЦ ще въведем тая система и в българския футбол.
След това ще се говори не само за белия балет, но ще се говори за синия, червения, лилавия и така нататък балети. А има ли специалисти за тези неща, в тази област? Не, няма. Веднага ти отговарям. Няма, но ние ще обучим. БФС започва прием на кандидати за новата футболна танцова школа. С главен художествен ръководител кой? Кой? Благой. Кой Благой? Кой Благой? Не дай разбрах, извинявай. Благой Георгиев ли според теб? Сега ще ми кажеш. Благой Георгиев ли? Трябва ли Веднага ти казвам не. Би ли дошло? Да, то ти е дошло. Аз го виждам, че ти е дошло. От Благой Георгиев. Но ще кажа не, това съм аз. Моя милост, как се казва. Успешно завършилите ще могат така да практикуват старши футболен хореограф, професията старши футболен хореограф във всеки един роден клуб. Добре, вие защо правите всичко това? Сигурно имате някоя балерина любовница, която ви пали към тази област. Виждам, че вече се казва колко време ти е предаването, около час. Половин час. Не, ти не знаеш колко ти е предаването. Не знам наистина. Говорим вече 56 минути и не можем да схванем посоката на разговора. Правя го за футбола. Когато футболистите заиграят истински балет, тогава ще привлечем така и по-интелигентна публика, ще напълним стадионите. Добре, ама ако танците някакси не помогнат на българския футбол, тогава какво? Тогава вече футболистите ще се влеят в художествената гимнастика. Значи танците са новото ви хоби на вас. Защото ви ми го доказахте преди. Да, за първи път виждам, че мислим по един същи начин. Да. Трябваха ни около 60 минути. Дори смятам да се прекръстите от лоби на Хоби Михайлов. Да, уместно е. Между другото, само да ти кажа, че няма ограничение за пола на кандидатите, така че също ти можеш да се явиш за старши футболен хореограф. Аз се явя? Да. Че аз ставам за тази работа? Аз бих ти показал няколко движения с езика на тялото. Ако влезеш в моя език на тялото, ако си паснем, ако, дет се казва, се вплетем, ако се усетим по време на танца... Да се усетим. Ако се сплотим, да. Както имаше пролетари от всички страни, съединявайте се, мисля, че можеш да станеш, но това ще усети вече в хода на... Мога да се опитам, да. Мога да се опитам. Защо да не опитам? Толкова изтърпях от разговора, пък ще да не се потанцувам малко, нали? Шо футбола у нас не върви. Що бе, Георги? Значи кам ти го едно към едно. Гледай го, бе, гледай как играе той, бе. Се пада шеф. Сега ще ти покажем как трябва да играе един истински шеф. Очаквайте в следващия епизод. Професия БГ стриптизьор. Значи програмата е след рождения ден. Ние отиваме да правим стриптиз в една птицеферма за кокошки. Ама на работничките ли? Не бе, на кокошките.
за да изглежда щастливи. И те дава обаче да се сложим по един гребен. Къде е Маги? Ба ти мани Маги, бе! То коня го няма, а той Маги! Колега Знойнов, къде наистина е Маги? Според последни данни, колега Евтренчева, Маги е на снимачната площадка на клиповете на Пълна лудница. Гледайте ги. Аре бе, бадизаровете. На това ли играе?